Здравейте, приятели на Пица Кът! Вие се намирате в Ботевградския Рим, под куполите на пазара, а това зад мен е Ватикана. Това в моята ръка е чесън, а това в тази консерва е аншуа. И бате Пеци днес ще ви направи една пица с аншуа. Първо нарязваме чесън. След това нарязваме домат на тънко. Доматения сос трябва да е обилно количество, защото тази пица го изисква. Размазва се хубаво. Поръсва се с люто пипер. Навсякъде. Много люто. Слага се чесън. Доста чесън. След като сме отворили кутията, използваме рибката по предназначение. Разтиляме доматите и когато вече всичко е приготвено и наредено, взимаме пицата внимателно, защото е течна, и я слагаме в пеща. Разбира се, температурата трябва да е доста висока и резултатът е на лице. Топла, пресна, люта, пареща пица с аншуа. Така я обичат италианците.